Buenos días, amigos y amigas. Днес ще се запознаем с нещо много полезно, а именно el artículo definido, определителен член. И така, започваме с нещо лесничко. Мъжки род, единствено число, el chico. El chico, момчето. Множествено число, мъжки род ще бъде los chicos. Chicos, множествено число, за съществителните добавяме s. И така, los chicos, момчетата. Женски род е la. Женски род единствено число е la. La chica, момичето. И женски род, множествено число, las. Las chicas, момичетата. И така, още веднъж, el, мъжки род, единствено число, el chico. Los, мъжки род, множествено число, los chicos. La, женски род, единствено число, la chica. Las, женски род, множествено число, las chicas. Надявам се да сте го разбрали и да ви е било полезно. Gracias. Hasta luego.